Продължаваме на културна вълна в предаването каталог. В следващите минути ще ви покажем изложбата на пловдивчанката Маргарита Христова, която представи своите творби в Софийската галерия Рафаело. Аз съм от Пловдив. Град зареден с много духовна енергия. Града не е само на художниците, но и на много музиканти. Града на прекрасните и вълнуващи нощи на музеите, като снощната. Аз мисля, че не само в този град, но във всички кътчета на нашата географска среда, тук, която ние сме наследили, с богатите културни ценности, всеки един творец в своята област, на своето изкуство, носи този генетичен отпечатък, развивайки го в своето творчество, претворявайки го, оставя своето духовно послание във времето и пространството, в което живеем. Времето, което днес е доста обездуховно. Времето, което ние трябва да се замислим и какво бихме оставили след себе си в пространството на тази земя, която обитаваме и трябва задължително да опазим и да естетизираме. Тя страшно ми допада с това, че рисува едни фантастични сюжети, които може би и не съществуват. А това е различното от едно екскурзианско рисуване на каквито да са обекти, пейзажи, атюрморти и така нататък. Това е именно у нея, което ние наричаме сюрреалистичното в изкуството. Онова, което е Салвадор Дали, който предполагам, че е нещо велико за нея, както и за мен. И аз лично си мисля, че изкуството, бъдещето на изкуството, това е сюрреализма. Тя е един много деликатен, нежен художник, който говори за едни послания, постигнати обаче с майсторство, с техника, която е завидна за всеки художник. Това е у нея характерното. Тя прави всичко дизайнерски. Защото дизайнерски може да се направи един предмет, но дизайнът в изкуството е по-сложно нещо. То е душевна история, моделиране на един дух. Иконописта безспорно ми е дала отражение в моя духовен свят, в моето светоусещане и разбира се и в стила на моите картини. Като мисля, че всеки един творец, където и да е, независимо дали е известен
голям или малък, правейки нещата истински, с много любов, независимо, че ги прави много грамотно, светски, с познание в техника, в начина, по който ги изпълнява, когато вложи тази любов и искреност, тогава това творение, което го прави, то се превръща в истинска художествена стойност, посланието всъщност на всеки в нашия свят. Повече духовност, повече радост и аз много силно вярвам, че любовта и духовността ще победят.